Любимият на руския президент Владимир Путин мотоклуб "Нощни вълци" разтърси Кюстендил. Стотици рокери и мотористи от цял свят се събраха в местността Хисарлъка и призоваха за приятелство между славянските народи. Последователи на създадения в края на 80-те години в бившия Съветски съюз мотоклуб "Нощни вълци" демонстрираха днес какво значи за тях свобода на духа. В Кюстендил съм, защото нашите братя нощни вълци са в Кюстендил и вълчия президент е тук. Те са наши братя, не само нощните вълци, но и всички мотористи. Бях около 8 годишен. Качих се на дето Балканче, дето бяха тези руските. Качих се, втори път паднах и така. Освен любовта към високите скорости, нещата, които обединяват нощните вълци, са и патриотизмът, честта и достоинството. А почетен член на мотоклуба в Русия е президентът Путин. Независимо дали си президент, дали си общ работник или какво си, това просто ти в сърцето. Това е или го имаш, или го нямаш. Bulgarian people, българи-руски дружба, friendship between our countries. За новините на ново от Кюстендил, Екатерина Николова.